Ехо! Здравейте отново! Лей Даймонд, Стики, Петромирчо, Емрето, Зито, Котинци, Скинаря, Кудихик, здрасти Мартин Ненов! Къде, как да га... Какво е Стики? Ти базикаш ли се? Какво? Какво е Стики? О, какво е това Стики? Мяу! Какво е това Стики? Здрасти, Вари, извинявам се, че ми нямаше дълго време. Но се счупих крака. Червен бонус. Краката, много съжалявам, много съжалявам. Баф, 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 сърчица, Стики. Абе, знаеш, нали аз казах, че играя DBD. Здравей, о, мъдри кучо вещарски. Скаймастърчо, здравей. Айде, СДС. Какво е това? Нов вид банка ли? Централна датска нещо си. Здрасти отново, здрасти начита Скинарчо, здрасти Бепце Влади, здрасти Скинарчо, Емплойера, здравей, здравей. А помните ли къде оставихме тук играта? Бяхме с тая мацка. А, нещо не стана ли? А, проблеми ли? Ами, Стики, да, смисъл показа ми, смисъл такъв, изписа ми да, че трябва да купя играта. И аз затова много... Абе, смисъл, поразтърсих нещо така настройка, опитах се нещо да направя, ама ми казва, че трябва да си купя играта DBD, че да играя. Ако искаш, ще го видим някой път, защо е така е. Да, опак сега ще играем малко The Witcher. Ко кажеш? Легендата е нямаше, защото беше в Берлин. Куди Хикс? Ти иначе как си, бе, Куди? И ти знам, че не се прикарваш много добре. Като цяло. Здове, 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 бипце, здове, ще играй ми, не знаеш колко пъти, като кажеш, ще играй ми, ама някакъв път, е, примерно, виж, за утре дай да, е, защо не ми писа, това е защото съм спрял споделеното, бе, мога да го пусна за една секунда, веднага имаш, и стики, ами, защото аз бях спуснал вече това, и викам, ай да такова, нали, туилно, и викам да съм, да не са такова ми много, и така, тази мацка да не е, или като по... дърта с тия бели коси. А, ние бе, това е руса, бе. Това е руса. Та е... Виж, каква е модуличка. А, касов апарат. А, ние бе. Помислех, чик. Андрес? Да я събличам ли? Ели! Здрасти, Ели! Здрасти, здрасти, Ели! Здравей, Ели, Ели, сърчица за Ели, много сърчица, бързо, много сърчица за Ели, бързо, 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 Ели. Така, да остана ли в, да напусна ли мястото за събличане или да я събличаме? Кое избираме? Заедно го избираме, вие каквото кажете. И да слагам ли 18+, защото нямам представа какво ще видим тук. Значи, да се събличаме или да излизаме от стаята с тя, като е готова, ще се излезе самичка. Мартиненов, няма да е сега. О, бепце. Вари, утре ми бият мантуто, плаче ми се. Смисъл, това, там, онова. Събличия! Андрес и 18+. Добре, за всеки случай славяме 18+. Утре няма мога да го изводим или... Окей, стоя! Окей, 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 окей. Не дей! Служи за всеки случай. Здравей ли? Как стави вече? Сега... Ами... Изкушавам се. Добре, ако нещо видим, ще е такова ми. Усетих краката в педала и чувствата на стъкло, когато... Защо? Тото, нали, я блъснах. Да, знам, Куди, знам, че претърпя катастрофа. Слагаме 18+, защото наистина при 18+, ли, да. Не знам какво ще видим сега. Може да видим нещо, може да не видим. Ще видим. Какво ще видим? Познай кой е тук, Гоги Лижи! Здравей, здравей! Инжекции на промен става гадно. Момчетата, какво искаме? Много добре. Ами, даваме, добре. Сега, ако дават твърде... Чакай се. И топът е 18+, може да е било. Go to sauna, dress and leave. Бе, какви са тия работи, бе?
И ми ще отидем на сауна. Зато или беше 18+, за тия с пликчета. И те гледай какви са. Ау, да, да, добре, че сложих 18+. Ужас, ужас. Абе то поне да беше обратното, бе. Ау, ау, ужас. Дай за... Видяхме. И аз като малък, много ми ги мразих, сега не ми правят впечатление. Инжекциите ли? О, аз още ги мраза. Бай, джудри, трябва да станам. Бай, куди, бай. Ой, няма да сили да гледам стримовите. Сори, няма проблем, Гоги Лижи, няма проблем. Не. Ей, добре, все пак 18+ се върши работа. Бях млада и пияна. Нека ти е Влади. Давай, Лейди, наистина, за коли го дадох. А, чакай. Тук виждаме... Абе, то няма... Абе, всъщност, чакайте, сега има 18+, мога да ги гоня. Ау. Ужас. Казвам скинаря. Този има много вреди. Много яко да бете. Този има големи бобини. Маха играта, кой е тъс дърдата е. Скаймастер, чо, ви сега, всичко трябва да се види в този живот. Бъди мъж и гледай. За кво ми е злоб компа? За кво ли, не знам. Have you got sauna too? I have no home. Имам ли вкъща в сауната? Не, имам ли сауна в къщата, ще е по... Служи 60+. Ракс, прав си. ShadowBG Pro Gaming. Здрасти. Като каза гугутка за спалва, като е за предгост. Ох, мале, тази старица, като погледам, пичките ми става зле. Добре, че е чата да такова. 80+, силикон. Мия Калифа. След това какво ще въртнеш? Краката? О, той ще въртка ми. Чакай, тя играта е много хубава. Не си прави грешните изводи. Виж, what is it? Да си, така да... Yes, of course. Yes, my ship. We set sail from Novigrad. And what brings you to Skellig? Ужас, казва Гого. Нали се сеща, че ако жена ти след време е като теб, като станеш на определен възраст, ще ти вика, махай се бе, гъби да визнали. Да, тук можем да направим сравнение. Има 18+, който не му се гледа, може да излезе. Сега, нали, свършил съм си работата. Но това е халфбет, кво? Той не падал половината легло ли? Бре, не може ли нещо друго да правим, бе? То сега тук влязах ми. 120+. Да, хубава игра, вика. А, тия за мен започнах да... Давай, нашите. А, гипса ми ще се пукне, докато им гледам краката. Ари, дойде младата, ще погледам. Дойде младата, ще гледам до безкрай. Ами не, нямам. Какво е то? Емпоер, май имаш опит с това. Ще го зазидам с цимент и няма да казва. Тази игра има много такива, нали? Има много диалози, дързи баби. Първият лайф. Не можеш ли някак тая дърда да я хванеш за косата и да изкараш? Казва стиги. Да, мога. Ох, какой ти бе? А, тая защо има татуировка там бе? Гледай ти. Къде има татуировка? Когато ви стане от игра... Пъса задракучва. Здрасти. Ох,
Чуде, какво да ям? А, дай шоколад. Абе, аз къде вля? Може ли да говоря с тебе? Поздрави на баща ти. Мога ли да са цъмбурна в реката? Ти какво правиш тук? Я им сигурно и много студено. Ау! Да, тя го каза. Смята от... Добре, аз сега... Много ми се искаше тука първо да отида, ама... Мога да се сложа някаква кърпа. Я да видим каква кърпа ще се сложим. Искам да ги убием. Я да видим кърпата. Дрес and leave. Не, голото сауна. Отиваме с кърпа. Да видим сега разликата с кърпа. Абе, кой е тази кърпа, бе? Не. Виж ко. Ти по-са си облечена, отколкото си навънка, бе. Пъх, уш на сауна. Махаме кърпата. Това е най-интересна. На момчета е бинтована. Да. Зек, течен шоколад сега през 20 минути ходи и се маже по една филийка. Браво, стики. Бих хапнал. Ами какво? Гадето ми боли направо. Ще се пукне от нините телеса. О, аз имам шоколад, имам близалка, имам и сникерс. Мръсница. Къде има татуировка? Сигурно пише влизането свободно. Не знам какво пише. Сбърка числото 8+. Що няма Андрес при какавара, е? Там поне няма бабички. Чай, ти остей, сега се заклещих тук, бе. Ай! Така. Добър ден! Ойц, ще пий ми? Ще се не пиваме? Сникърс. Вари, това съм аз, чето прогеймър, не съм писал съобщението. Да бяме хакнали и са написали другите ми абонати, че са тапанари, тревестити и други. Ей, Шадоу, така ли? Еми, ей, хубаво. Не, всъщност не е хубаво, че са ти го хакнали, ама... Ай, съблечем ме. Не може дървета да... Да. Така. Няма ли да махна ти гащи, Рикарчо? Няма. Ход свободен. Апетита ми се върна, кучо. Даже повече от всякога. Постоянно нагъвам нещо. Браво. Така е, не трябва да са... Ей, тая сигурно... Ти като видя тая... Тая бабата сигурно... Оттам ти дойде апетита, нали, стики? Добър вечер, Лешпер, Хенкел Чо, здрасти. Кучо, здравей, какви са тия жени, бе? Внимавай. Кюфтето, ко да внимавам аз? Те е тук таковато. И сега какво? 57, мас. Тъй по гащички ли ще ходя? Или да се облика, или тъй да си ходя? Не мога да изляза по гащи. Не, заключено е. Ей, не можем. Виж как замахкат. Дрейс and leave. Обличи се и излез, ама той е много обличан и остей са. Зайче Торали, здрасти. Обличи се. Вади, имаш ли Дискорд? Имаме Дискорд, естествено. Ще кажа аз какво ми е дошъл. Добре. Отивам за кола. Добре, ще караш кола вечер късно. Шегувам се. О! И аз се оправих, бе. Значи отиваш на сауна и готово. Защо има 18+? Аз съм 18-. Защото имаше едни голи каки вътре. Махаме 18+. Вече може да гледате всички.
Който е бил с затворени очи, може да си ги отваря, няма проблем, вече всичко живо мога да гледа. Е, освен тия саха, ние друго. Така. Ами малка кутия около 5 лева, има малък вкус на мента, много са свежи. Де се забих в този кол и аз? А, обърках пътя, бе. Пичо, играта е много интересна, не дейте да съдите там голи моли, много си готина даже. Влади, не си го сложил. Кони съм сложил, бе, за то, бе. Кое, кое, кое? А, онова ли? Е, има, не, аз... Нали ма знаеш, че бях на път доста, че... Трябва да го пробваме. Защо 18 плюс вече? Не, зайче. Защото имаше голи баби. Да знаете. Защо не ме извика Елешпер? Еми, Вари дава урок на по-малки да го бе за играта. Импуера. Здравей, кучо. Здрасти, луканката. Вари, 100% всички са гледали. Дали? Мислиш ли? Здрасти, Вари. Здрасти, мистър хакер. А, ко? Not just like me. А, да. Е, аз винаги избирам първото, защо ги чета изобщо. Да, съгласен съм, че е интересна. Да, абсолютно, виждате. Краката! Влади пореден донейт, но просто вие го заслужавате. Вече гледам само вас и още двама, трима човека. Обичам ви, благодаря ти много и нито обичам и краката. Да оздравяваш по-бързо и всичко да се оправя покрай тебе. Много ти благодаря. В тази връзка искам да кажа да бъдете наистина разумни в пращането на SMS-те, защото може да ви се забави че ценоизчисляването във фактурите, така че смисъл, когато проверявате каква ви е сметката, моля ви се, внимавайте, наистина разумно, ако трябва да се записвайте какво донетвате, за да няма после изненади неприятни, защото има такива случаи, моля ви се, просто бъдете разумни. Преди всичко бъдете с умната, руста оставяте на страна и всичко, което ви е като... като от сърце, толкова обаче, нали? Затова го казвам. Тук съм, Кало, здрасти пак. Ти мина по краешкия път, бя. покажи на хората. Не мога за това. Те как лоера да го сменя. Ще го направим за това, ама... Аз дойдох след голите баби. Да, точно, зайче. Кало, другия Кало, здрасти, здрасти. Много калта. Преди беше така, че ако примерно пратиш SMS, числява новата фактура около 2 часа по-късно. Но това беше преди доста години. Не знам сега как е. А, в тази връзка стики, нямам представя как е, но има такива хора, които се изненадват, нали? Просто наистина винаги имайте едно на ум. Сумата, която я пише в SMS-а, това е. Няма как да се начисли нищо повече. Няма DDS-та, няма нищо. Всичко, което се удържа от това, което идва към нас. Вау, вижте какво животно ще бия! Казах ви, че няма само голи тука. Ела. Какво стана? Има ли още? Пичове, сега ще ви прочита какво сте ми писали, просто трябва да ги убияте. Гей, колко съм малка покрай тоя. Абе, те имам чувство, че постоянно се раждат, бе. Най-вероятно постоянно ще се раждат. Да. Ще се ходи да им взимеш месото. Не, ще има ли GTA 5. Кало имаше в първия стрим.
Боже, не тия хора, как са голите баби? Как се подготвя за втория стрим? Кой ги лиш? Това е играта, която съм подготвил. Дай, дай това. Ще питаш за семейството. Кучо, Алфа Въл, здрасти! Вау! Само кончето да не ми се оплаши, ей! Не! Ох! Трябва да ги бия, освен да бягам, а? Ох, къде са навред? Дай, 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 дай! Има аз! Ако пусна хикса, па да удрям с квадрата... Ма стига си го прибирала, бе, тя. Само да види малко да се отпусне, айде, прибира си го. Шотгън, благодаря ти за хоста, Шотгънчо! Как сте, бе, начита, Шотгън? И какво изпуснах? Джиджи, хипи? Не, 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 Форто, това, това е играта. Това е играта. Ние почнахме отскоро да играем заедно. Играта е много готина. Ай, CSGO, please, или спермазен с масло. Утре, утре, за това може утре да, да тългрей. Какво стана с моя въпрос? Дидо, смисъл, твой въпрос? Нали говорихме? Дидо, аз в тази връзка, нали говорих? Когато донейтвате и правите донейти, бъдете винаги разумни и горе-долу изчислявайте нещата, защото нещата се трупат. Значи, сайтовете, с които работят SMS центровете, са... са нищо, освен, че имат договори с MTL, Viva.com и Global, или там, какво се казваше новото. Те не могат нито да начислят сума, нито нищо. Самият оператор няма как да ви начисли никаква друга сума. Има забавяне обаче, предполагам, че има забавяне между изчисляването на сумата. Така че ти, ако примерно направиш дарение и после провериш веднага колко ти е сметката, тя може да не ти е сметката, защото не се е... Това не се е отразило все още, разбираш ли? Така че винаги за това казвам, бъдете разумни с това, което правите, за да нямате такива изненади, така да се каже. Ау, какъв то ужас, бе? Хубещето и животно, не знам. Бай-бай, Влади, жидой от таблета. Окей, Рикарчо. Къде е Вещера? Ето го, ето го. А, Вещера, не знам къде. Шотгън за риба, колегите се дукат, пътуват за работа. Супер. Ай, да искам днес за 12 дъгда. Цифрички, здрасти, здрасти, здрасти. Теленор се казва. Добре, Теленор, нямам представа. А, помните ли тук, където бяхме? Всъщност до сега сме показвали. Да, окей, мерси. Да, това е, това е. Няма, няма скрито, няма покрито, пичове. Просто нито, нито зависи от нас, нито зависи от самия сайт. Всичко зависи от самите оператори. Това са си техни номера и така. Те просто нямат изгода да, да правят някакви неща, защото те самите трябва да си ги направят. Вари, на мен играта много ми харесва. А помните ли тук този момент с нашата мацка черната, която беше? Всъщност тя пробуди този, за да разкаже историята, която се е случила. Ние разбрахме сега в момента историята, която... Която е това. Какво ти е адъто в Discord? Shadow, значи Discord-а ни може да го видиш в нашия сайт kotiproject.bg. В повече за нас има цял линк с поканата за там. Само да предупредя, че в това аз изчезвам. Окей, Шотгънчо, приятна работа и смяна, доколкото може да е приятна, успешна. И ти благодарим, че мина да ни кажеш едно дзак. Каква е тази игра, бе, луда? А, не, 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 не е луда, цифрички, много е готина. Добър вечер, Влади, здрасти, Мони, пак отново. Гого, да, играта наистина е хубава. Това е, всъщност, пак ще се повторя сигурно, но това е любимата ми игра. Като цяло, кучо, ако сте... Ако ви интересува, какво... Yen, let's get out of here. Now. Какво обича Влади? Влади, вие като получавате донейти чрез SMS, вие вземате ли нещо, защото то, нали, отива в сметката за телефона? Гоги лиш, да, след 3 месеца
Когато всичко е успешно, след 3 месеца се отключват тези донейти и те тогава една трета от донейта ви, който вие давате, идва при нас. Другото е ДДС за държавата, такса за самия оператор и много малка такса за сайта, който поддържа това нещо, да го има, да ви изписва SMS-а ви и тем подобно. Това е. Hit no choice. We had no choice. We'd never have learned what happened to her. Do you really think you're just Колко бяха моите работи, колко пари? Дидо, смисъл, поръчката по еконт ли? Ако питаш за SMS-ти, няма как да ще ти направя. Ще ти направя извлечение при мене какво е, има излязло. И ще ти го посна на лично, но то ще ми отнеме време, смисъл такъв. След примерно стрима мога да седна и да го направя това нещо или примерно най-късно утре. Айде, чао, че ми се спи. Окей, зайче, благодаря ти много, не се притесняй, лягай си. Електрикс геймера, прочети нашия блог. Там сме описали кой е Сенсо, наш много добър приятел, модератор. Прочети в това събчата. Вари и нашия вход има наркомани, доста опасно с сети. Блок имаше отвличане на момиче, тия наркомани ме е страх да излезна навън. О, затова не ти завиждам и... No series, not in search. The ugly creature, link into series somehow. Да, определено това грозното нещо има някаква връзка с тая Сири. Ни търсим едно момиче, между другото. А ти, кучо, харесваш голи баби. Аз ли бе, гънгеймера? Вече и моята. Нищо, че ме нерви сега. Вече и моята. Тази... Я обясни, леди, за това, което каза. Извинявай, нещо не разбрах. Пари, казах, че играта е луда, а луда означава яка. А, добре, цифрички, окей. Сигурен съм. Дидо, после след стрима или най-късно утре, не ти казвам, ще се пишем. Не се притесняй. Няма нещо, което е... Което да е скрито и покрито. Просто няма. А, да, е конт. А, ами... Тъй като ти си съп, ти ползваш 20% намаление. За шапката мисля, че ти беше 7 лева. Имаш една доставка, която е през иконта, която мисля, че е към 3-4 лева. Това е. Любима игра. А, да. What do you want to say? Какво искаш да кажа? Чакай да ги заговоря, може нещо да стане. Малкият грозник е много важен за по-нататъчно развитие на историята. Няма да ви развалям кепа. Така ли? О, супер, благодаря ти. Благодаря ти, че всъщност ще го казваш и в същото време ни издаваш какво ще се случи. Защо Мими не е мод? Това, кой е мод или не, първо искам да кажа, че за нас модератор, при нашия канал, който иска да кандидатства, мога да кажа, че ще се вкарат абсолютен автогол. Защото за нас да си модератор не значи нищо. Много добре знаете всички какво значи модератор. Това, че някой е модератор или някой не е модератор, го решават Коти Project. Това сме Влади и Ели в най-горната си позиция. Коти Project има много още хора, не сме само ние, но има хора, които помагат и работят за развиването на този проект. Но ние с Ели вземем това решение. Дали някой е модератор или не, това не значи нищо. Смисъл такъв. Ако някой не е спазил правилата, получава това, което пише в правилата. Така че, мисля, че нещата са ясни за това. Това е, но това да си модератор не значи, че имаш нещо. Означава, че имаш напротив. Имаш излишно време, просто можеш да си го губиш. Аз нито чета на модератора какво пише. Тоест, станете ли модератор, аз не ви чета никога коментарите. Това е. Това е лято, бомба. Много ми харесва тази игра. Кучо, модерата ни взе Терминатор. Ядеш, да, между другото. Много добър коментар. Така, о, Владко Трохшо, здрасти. Здрасти. Вземи него е палатка, така. Еми, то е един отговор ми остава само да дам. Милинче, нямам, не знам кой да стане. Тук излага обаче. Кое? За кое? Стики. За кое?
Стики! Кво съм излъгал, бе? Благодаря ти много за донейшена, Стики! Ти какво сега? Ти правиш ми напомнянка за себе си ли? Я кажи, кво съм излъгал? 18+. На 5 или 7 години лична карта. Ами да ти честита, Рекарчо. О, Владо, да си жив. Да, ти си жив, де. Турбо Саламчо. Стики, благодаря ти много. Огромно сърчесе за тебе. А защо да направи този донейшен? Я се обосновим бързо. А, между другото, знаеш ли, не четеш на модераторите, че не четеш на модераторите коментарите, лъжец. Е, сега ако видя с главни букви Владо, е, еди си какво чета, но повечето неща знам, че са в реда на модераторските истории. Защо не четеш коментарите на модератори? Еми, Гого, те ако правят забележки на някого, сега какъв е смисъл, но пиши на кирилица, аз да чета, пиши на кирилица, нали, смисъл такъв. Пичове, не се пробвайте да сте наши модератори, няма да можете да се справите, въобще не се пробвайте, не се опитвайте, няма смисъл и няма и да минете на първоначалния тест, който всички бъркат. Между другото, 99% от всички, които подават CV-то си, абсолютно бъркат. Така че никой няма да бъдете одобрени за Коти Project за модератори. Да е честито на всички. Кучо, дали моите работи са пристигнали? Абсолютно, Дидо, 100% съм убеден, защото бяха пратени в петъка. И в събота трябва да са пристигнали Стики. Стики, между другото, си получи неговите неща. Благодарим ти, Стики, за, за поръчката, която ми беше направил. Надявам се да не стана да си да си доволен от нещата. Няма да мога да се справя ли? О, ми имаме... Нашите изисквания са... Трябва да се смееш. Трябва всичко да е позитивно. Трябва много неща, трябва да си на 18 години. Те. 4, 5, 6 листа, А4, само договорни отношения да си модератор тук. Да си прате моето да видим. Не, вижте сега, не. Ние по-скоро някакви други неща обмисляме. Сигурно Котинци ще нашия супер модератор, тъй като то не е бот. Не бъркате Котинци с модератор. С бот, извинявам се, де. Ма аз нямам ли кон, бе? Чакай, бе! А, не, бе, аз имам кон, бе. Ма за кой ми е кон? Чай се. Аз не мога да разбера нещо. Защо ми дойде на ум да имам кон? Да ми трябва изобщо кон. Ъгли, бейби. Къде паднах, бе? Айде! Конче! Видя ли какво направи? Не се опитай да си мода и гледай за кепите на най-добри стример. Цифрички, благодаря ти. Влади. Какво ти строиш вулана, спирачките, скоростите, педалите, игрите, колко строят общо? Е! Трокшо, можеш сам да се сетиш, една игра е грубо 130 лева, 20 игри, умножаваш ги по толкова, си получаваш сумата. Вулана, също можеш да видиш колко е. Абе, добре, къде трябва да отида, бе? Някъде в небесата ли? Да запаля това? А! Не. Може би да. Добре, аз все пак ще запаля тези огньове. Огньове. Държал съм стрим с 1000 човека, надали може да се прави. Ама не. Ние искаме любов, бе, Стики. Искаме да се обичаш с хората, да деца вика, даже да ги... Де да знам, бе, то няма, аз не знам кой искам. Аз съм забелявал, че някой като стане моят и край се негови се промени с цяло. Ай, не знам. Не знам как е по другите това, но... Аз имам 18. Ейми, го. Вари... Аз май вече имам за съп, не знам, краката, ще го проверим, пич. Предполагам, че трябва да пътувам бързо. Това ли е мисията, да видим и какво трябва да прави, къде трябва да отида. Еми, ще пътуваме тука до той селце. Да видим.
Да си плюс 18. Вари, отстрани има някакво друго да прочетеш. Да. Аз го прочетах. И сега пак трябва на фаст травела да бъда. Защо? Оф. Трябва да пътувам цяла вечер от едното място на другото. Не, нещо не се вързва, да ти кажа. Тук около тия острови... А! Тук може би трябва да отида. Няма да видим. Днеска с тия мистерии изби рибата. А, нали? Ще се продават ли вулани в сайта? Да, вулани... Който има желание, който има възможността... А, стига бе. Абе, това си има кара на... Интересно. Интересно къде ма карат да отивам обаче. Не е тука. Значи някой заблуден остров, че дето не го знам. Охо, тук е. Аз идвал ли съм? Мале, колко места има, които не съм ги... А! Ихи... Ихи... А, чекай. Чай да... Такова ми. Така, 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 така. Ами ще отираме и тука, да видим какво има. Към Fast Travel must find... А Fast Travel... Е, че аз нали съм в него бе? А където е главата ти пише май, къде трябва да отидеш? А, ако прочети ми коментара бе, мама ти бясна. Стики, коментара. Ари, чао, не мога да издържа, поне си казахме, здрасти, чао, Гогилиш, няма проблем, пич. Аз, виж сега, не мога да намеря, не мога да намеря това. Няма да видим сега какво ще стане тук. А, Владко, само вулан ли ще има в магазина или другите неща, като педали и скорост има? Абсолютно пълен комплект, Трокшчо, иначе няма да, да е това. А и кучо, ще ви оставям, че утре съм на Даскал. Утре си на Даскал ли? Фотро, как така бе? Вари, а днес си изгубих ключа с ключодържателя, за малко да не се разплача. И хубаво, че излезнах да ги търся и ги намерих. Ей, зиче. А, стига бе. Куче се загуби. Да, цифрички има. Не, мама ти, а баба ти. Интересно. Барона, къде е барона? Всъщност, къде е този барон бе? Да не е някъде... Че аз диш го търся този барон. Много го знам къде е този барон. Тука няма да е, тука бях аз горе. Всъщност чакай, тука не съм идвал. Я да видим тук какво има. За сметка на това няма да ходя на училище поне 3 месеца, казва краката. А, заради това. Ей, ми то не е толкова хубаво. Куче се загуби. Да, е, Жожо е тъм, наистина. Ами да, в спортната сме от първи на Даскал и затова идвам рядко на стримове. Леля ми бясна. да се загубиш. Айде, Владо, лека, че съм много изморен. Турбо Саламчо, лекичка от мене. Влади, Влан, ще пускаме? Пускате, да, да, цифрички, този, който... Този, който... Обаче, много интересно, абсолютно, наистина... Той иска да пътувам някъде и къде трябва да отида и къде той е... Той е барон... Нови град. А, не Нови град, ами... Хм.
Да кажем, че тази точка е нещото, което искат да от... там, където искат да отида. А, барона май беше в Нови град или това с В? А, в Нови град ли? Добре, благодаря ти, леди. Мале, то тук е много огромно всичко, бе. Ама барона, ама... Дали беше там? Май, я тук да отидем. Ай, лекичка, форто лекичка, мене. Същупен крак съм. Мале, вали, вчера се притесних много, защото си мислех, че съм изгубил портмонето, където вътре имаше 100 лева, обаче се оказа, че е било в нас. А трохчо, много се радвам, че не си ги загубил, защото 100 лева са си... И да ги загубиш, и знаеш, че някой ще ги намери. Може да се намери някой, който да ти ги върне, ама много малко вероятно. Този, който обаче трябва да отида някъде... А, довърши се, бивади. Ами цифрички, някъде трябва да отида, човек, ама... Майка му на този барон да е жива и здрава, казва Рекард. Провери в нета. Здрасти, Crazy Dog! Сега забелязах, че стримвате и разбрах, че имате CS сервер. Точно така. IP-то е cs.cotiproject.bg. Нали така беше? Точно така беше, да. Може да го видиш в последния ни клип в YouTube, между другото. Аз истински обаче нещо се замислих. Трябва да видя в интернет наистина къде е този барон. Може ли някой да го провери всъщност този барон? Това много зарежда. Явно съм отишъл на правилното място ли? Или не е така? Къде се намира барона? После ще видиш ли дали съм ти пратил покана в Дискорд? Еми после обаче след стрима, пич. Да, аз го гледах. Стики? Що плачеш, Стики? Аз не съм прочел там. Това бе, не съм прочел коментара. Я го кажи пак. крачки. Без пак трочки. Ами, Рикарчо, предполагам, че да. Оу, значи горе-долу правилно място. Добре, супер. Значи сега си намирам си едно fast travel-че. И вече го намерихме. Айде, няма да се мъчим вече. Къде си бе fast travel? Ето го. Може да не търсите. Оправих се. Разбрах какво трябва да правя. Ама иначе, Лей Даймонд точно там беше. Благодаря за помощта. Ядосвам се на себе си. Защо бе? Да, всъщност защо бе? Беше яко забавно, че стрима Котин си. Много се радвам, че ви е харесало. Стики, повтори си коментара, наистина съм го изпуснал. Извиняй, че съм го изпуснал. Не е било нарочно. Моля те, повтори го. Мило, Стики, не плачкай, казва Скинария. Лека, Влади, ще лягам, че съм морен. Shadow Pro Gaming. Няма проблеми, лекичка. Намерихме го, барона. Кой ще ни каже този барон? Тото и май неговото дете беше. Не, няма проблем, че си го пропуснал. Нормално е. Нормално е. Глупости. Ема, ти заради той ли прати такава икона с таковато? Кучо, постоянно ходи с един щупен меч, бие ги с нащърбаното острие. Да, което ми напомни, че тук мога си нашкуря меча. Ето сега ще видиш къде ще си го таковам. Тук има наковалня.
Ето го. Ето, даже само ще си го таком. Ами, то какво беше? Тук можеше... Абе, ние, за кой им запали свеща? Mm-hmm. Wouldn't mind a look at your stock. А те моите неща как? Къде са? Какво за мен е, че си такова? Затова е, 24 стрелсов стрим, пак съм тук, обичам ви. Благодарим ти много. Ядосвам. И цивно дойда. Нещо пак изтървах там! Яш, плача, утре ще ходя на операция, жужетън. Стики, благодаря ти много за сърчесата. И за седно сърцата много благодаря, че ги пращате. Не знам, не мога си го на такова на такова. Нещо. А Влади, името Изи става ли за име на YouTube? Меня ми кефи или... Кажи едно-две яки имена. Ми то името трябва да ти е... Нещо с връзка с това, което мислиш да правиш. Нещо такова. Изи? Може, да. На тебе да ти хареса. Кога ще има CSGO? Всяка вероятно сутре. А... Чакай, верно, че барона са влизаше от тука. Абе, сега не е време да му пускаш светлините, бе. Ти ли си барона? Краката за краката, плоско стъпало. И аз не можах, той за всяко такова ми иска пари, ама а сама на онова другото не мога изобщо. Ами, то хикс натискаш. В смисъл, не можеш да се скуриш меча ли? Тупа, един барон, остей са. А лекичка цифрички, лека. Ще си спойка, абсолютно нищо няма да усетиш. Заспиваш след 3 секунди. И си готов. Е, даре. Жужуето, не плачкай. Скинарчо. То ще го прекъсна малко. Мерси, не харесвам много игри от този тип, който играеш, но тази... Нищо... А? Нищо ми харесва, а пък... Ти я правиш още по-забавно. Александър, много се радвам. Не, тя играта... Играта е с много голяма история и много интересна. Абе, аз що не си взема коня или няма смисъл? За какво пък да взема коня до тука? Я да видим. Лека от мен, Влади. Скаймастер, чо, лягаш ли си? Лекичка, лекичка, надявам се да не си се отекчил нещо, ами просто да ти се спи наистина. Е, хикс, аз съм на лаптопа и да, не мога, не знам как. Ами сентър, може би. Утре да не забравя, ще си направя часовника. Да ми звънне в 8 часа, защо бе? А, защото просто да не забравиш. Мерси с двамата. Много обичам и лека, Shadow BG. Благодарим ти много, лекичка от нас. Нещо, грешка. Ау, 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 ау. Ужас, ужас. Това същество, защо ме плаши? А, що го пипаш, бе?
Ах, че гадно, ама. Сърца за вас. Хайде да сменим темите, само позитивни неща. Да, нека да говорим за това съществото сега. Нещо позитивно. Да кажем. Да. Иска целувка. Чувате ли какви звуци издава? А, не бе, то мишката било бе. What the? Quit playing around. Let's go. Ма кой, аз ще го отвличам ли? Бази изр. Това е стики, когато плачка, базикам се. Ай, глупости. Много е грозно. Стики, напиши нещо, бе. Много гусно, отвратително. Кирис Док. Подкрепям те. Ватко, защото същество се е опълчило така? Не знам, явно се чувства гордо заради външността си. Явно вижда потенциал в себе си. А защо очите му сякаш са сглобени от лего? Нещо. Добре, напиши друго нещо. Връщаме се два изродско. Кой ще го прави? Той същество ли? Много важното, бе. То сигурно е, това е някаква жаба, дето някой като е целуни, после ще стане невероятна красавица. Най-вероятно. Винаги така става. Здрасти, Трабанчето! Здрасти, Трабанче! Не е опълчила, опъпчило. А, опъпчило. Еми, Трокшчо сигурно и... Сигурно и тинейджър и сега му излизат пъпките, бе, Трокшчо. Вижте какво е добро, бе. Само външния вид гледате. Цъ-цъ-цъ. Еби, добре, леди, ама друго нещо. Друго нещо, ле. Абе, все пак да ти кажа, колкото и да е добро. Добре, съвсем друго нещо. Кажи, примерно, ко правиш сега? Айде да видим, ко правиш сега. Защо е тъмно? Угасна ток? А, не. Иха, това какво е? Шах? Искам да ти кажа един виц, ама има малко простоти, ама все пак, еми, замаскирай ги. До кога ще стрим? Стримваш, Влади? Аби... Не знам да ти кажа, ще видим, максимум до 1 часа ще бъде. Максимум, пък може и по-рано. Лека нощ, не издържам, при това утре съм на даска, искат ни заради учебниците, а, да, да, така е, Хенкелчо, започва, започват са мъките. Ко правиш сега? Ко правим ли? Ами... А... Не, ме имах предвид да отговориш на въпроса, ко правиш се. Искам да ти... Ето, той го, тогава, той го прочета, бе. Съгласен съм с теб. Помичка! Здрасти, бе! Ко правиш, бе, помичка? Иванчо се прибира вкъщи и казва на майка си. И аз съм съгласен с теб. Абе, айди гледайте го и бъдете съгласни сега. Те нямат край тия мъки, казва Трабанчето. Бя... Байян... Севар... Байян Севар, благодаря ти! Кои мъки, бе, Трабанче? Я говорете малко по-бързо, защото ние да нямаме тук цял ден на разположение. Предполагам, че това е грозното нещо, ще стане нещо много красиво после. Сенсо и всички готини пичове сърца. Благодаря ти много, Хенкелчо, благодаря ти за сърчицата. А, училищните, да. Така, за да ръбе бепцата. At last, you provide a pleasant surprise. Yes,
Все пак, благодарим ти! Благодарим ви! Много, много целувки и любов от нас. За Сенсо. Прибира в къде има... Съжалявам, че има разни такива работи. Грознички, ама... Такава е играта. Има нещо. То, между другото, в едни от най-хубавите приказки винаги има нещо много красиво и нещо много уродливо или нещо много страшно. Някак са самите приказки. Тя играта е като приказка. И е нормално да има. Как направи изкуствен интелект за стрима преди? Ами, Рикарчо, за това можем само да благодарим на Дайвълчо за прекрасните му умения, които има в компютърното програмиране. И с всяквите му идеи, които ни идва на всички, просто се получава нещо наистина много добро като резултат. Много му благодарим. Ако Дайвълчо слуша, точно така, това са родителите на Сенсо. Това е ужасно същество. Значи брутална разлика от това да гледам тази красавица и този хубав мъж. Все пак ай да се здратина и те с очи малко ме плашат като цяло. И дори на анимацията са го наръсливали. За всички сърчица ни пращат от Сенсо, благодарим ви много. Както съм ви казал, много ми харесва чата, когато е пълен с сърчица. Пак е тъмно. Employer, Алфаво, Скинарчо, Crazy Dog. Много ви благодарим за сърчетата. Ох, това... Значи, предните серии толкова красиви неща имаше. Сега, какво ще защитавам това нещо? Добава ли героят ти вече е харесва ли с жена ти на стрем? Правиха ли жуга-руга? Не, не. Жуга-руга не са правили. Сенсо завинаги ще си в нашите сърца, казва краката и праща много сърчица. Благодарим ти много. Ай, понякога, като се разхождам по центъра и видя някой бездомен човек да проси и ми става гадно. Той Ярославчо ли беше споделил, че веднъж събирали даже пари за тях? Значи не съм изпуснал нищо. Насълзиха ми се очите, казва Алфаво. Нормално е. Преди всичко... Човека има любов в сърцето си. Нормално това нещо. Emancipated, strong-willed woman. But do manners count for nothing? She teleports in, not even a nice to see her, jumps right into it. Айде отръце ещче. Окей, помичка, нямаш проблем. Ще направим и тъкмо да видим нашия сървър. Лека нощ, Асенчо и всички лека. Благодаря ти много, Хенкелчо. Благодаря ти, че пожелаваш на Асенчо лека нощ. So where is everyone? Eskel's hunting forktails. Gotta nip that infestation in the bud. Аз като видя баба или дядо, който е... Остава гадно. Какво са преживяли
заедно и всичко друго. А, като ги видиш заедно, да, наистина. И ми годините, които са били заедно и става едно такова... Wanted my help running around with some chirping contraption, searching for something. But I'm too old for that nonsense. I should let her know I'm here. If you say so, but don't go thinking she'll throw her arms around your neck. Ах, моя кон, защо е с кърката си тъпче храната? А той си я мачка. А, така. Или си чеше кръка. Предполагам, че това е нещо между чесане и мачкане на храната. Ама по-скоро се чеше краката. Единия крак от вътрешната страна, единия... И вижте ми брадата, нямах никаква брада. Я да видим... Ааа, каква красота, облаци и всичко. Я да видим някъде Бръснар. Гледах едно клипче в интернет. Как полицай прибива бездомен, беззащитен човек. Трохчо има ги такива неща, за съжаление... Има разни недоразумения, но... Виж... Прави по някакъв начин, по своя начин нещо добро. И вярвай, че... Си помогнал по този начин. До тук няма нищо друго, бе. Добре, той без то имам сега тук мисии да ходя наляво надясно. Ихи, къде трябва да ходя аз, бе? А, не, коня ще дойде. Коня ми ще... А, ама той моя кон, бе, дето са чесал. Като ги видя сами, единият е починал. Угу, Александър. Сега не се обичаме, те казва краката. Хм. Аз съм на болница... Пасни моя футболен отбор Манчестър Юнайтед. Жържатън, смисъл? В болницата ли си в момента? Графиката на тая игра е страхотна. Много прекрасно нарисувани образи и светлините в момента, когато пече наистина слънце. Това е 2 часа след обяд. Горе има часовник някъде до чата, може би го виждате. И слънцето е ярко и самите цветове дори са не толкова ярки, ами доста светли такива и не точно каквито трябва да бъдат при осветлено, при много осветено място. Наистина си в нашите сърца. Обичаме те, братле, винаги в нашите сърца, казва Crazy Dog. Опа, тук обърках. Аре, аз като си спомням колко плаках за Асен и се чудя, ако някой от близките ми починат, как ще бъде. Скинар... Сега е момента да разбереш, че... По принцип, загубата винаги е тежка. Тук някъде има точило. Освен... Ама то за мечове е това. Е, не, то всъщност си е нормално точило. Че пише малко тъпанар, ама пише бързо това. Александър, да бе, изобщо не се предсняй. Се предсняй. За сега не е за утре, да. Лека машини, трабанчето лекичка. И Алфа въпраща много сърчета за Сенцо, винаги ще бъдеш нашите сърца. Айде, лека от мен на всички и на Сенчо, казва Мони. Тим Фанатик, здрасти. Къде съм, защото аз не знам. Карчо, типа на мене намери да питаш. Е, какво не мога да... Не мога да се отворя вратата, ли? Уф, трябва да заобиколя коня. Кон, нила тук сега. Не мога миним с тебе. А, тип се телепортира направо. И добре, и той е вариант. Важното и да дойдеш. Абе, я чакай, бе.
Къде с кон ще ходя по това? И сега се разплака, казва скинария. И... голямо сърце имаш, скинарчо. И аз, казва Алфа. Плевен армии, казва Александър. Някой от плевен, освен плевен майне. Сенсо на колко години е бил? Краката беше, Сенсо беше само на 15 години. Разгледай след от него. Да, наистина, наистина, стики. Точно, но, точно така е. Ако не знаете много подробности, наистина, разгледайте нещата, които са за него. Уважете момчето. Мисля, че... но между другото, Сенсо ни гледа в момента, така че не трябва да сме... не трябва да сме тъжни, ами по-скоро наистина да се опитаме да го забавляваме. Това е коня на Зоро. Защо? Какво правиш той? И на мен е така ми казаха, ама няма нищо в клипа. Никой не говори там. И ми Александър, той има, ама въпросът е, че просто трябва да се изгледа, разбираш. Трябва да се изгледа. Защото иначе става само едно повторение, повторение на неща, които са казвани. То не можеш ги повтаряш постоянно, стотици пъти. Да, всъщност, наистина. Аз гледах статистиката за клипа, значи специалния му клип. Той е гледан изключително много пъти. Това е единствения стрим, който е гледан 700-800 пъти. За нашото малко канал, че това е много. Но гледам, че средната продължителност на гледане е не повече от 6 минути, т.е. нали, превъртано е. За което не ви виня, но просто се заглеждате поне за важните моменти. Крис доказва и аз се разревах. Трябва да сме силни хора. Пари, защо ме охапа днес? Плен майна не съм аз. Теодор... Теодоре... Аха. Еми, Теодор, добре. Тоест трябва да го следвам. А що така всичко ли трябва да има смисъл? За кое бе, леди? Ари, може да е точно до теб, защото не те е виждал. Да, имаш право. Слави Трифонов, трябва ли да е президент? Ми, нямам представа. Хора... нито аз, нито Ели... нито някой от около нас, така... наши приятели, познати, не се интересуват от политика. Простете ни, но просто не виждаме смисъл от интереса ни. Не мисля, че и да се интересуваме ще променим нещо. България не, за съжаление, не контролират избраните хора, контролират винаги парите. Избраните хора са просто едни марионетки. Това е. Друго не искам да говоря по тази тема. Пари, сигурен съм, че беше ти. Теодоре, ем добре. Кавреже. Какво ще да съм плен. Ари, какво ще правим? Защо ти скачаш толкова културно, аз като първия човек? Гледайте колко интересно сега, какви работи ма карат тук да правя, да скачам, да бягам. Хора, моля ви, дайте да сменим темата. И аз се опитвам винаги. Както виждате, и аз се държа на ниво. Сих за стрима в негова чест, нали? Обърка се, Соня, гледам Влади ти... гледам Влади ти БЦ. Опа, и как щях да падна... тук може да се пада, не като асасина, да не може. Айде, давай, давай! Уф,
какво прави ми бе човек? Къде отиваме? Може да ми кажеш? Тука еленчета скачат покрай нас. Как не се плашат? Ей! Ко ще би ми? О, някакви орли или лишояди или какво е това? Тия са много гадни. Давай, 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 давай. Ах, как ме накълва по главата. Трябва да стоя неподвижен и то ще дойде да ме нападне. Аха. О, ма ти си жена. Летящи жени. Пай, къде е мацката? Малко гудже, милинче, не знам, не знам. Learned it from this old master down in Zarakania. Save that tale for your next source. Така, вали, изгледай го целия. Какво мислиш за мутикаря? Ми, нищо не мисля, защото аз нямам време хора да гледам много неща. Може да ви е смешно, ама не знам какво е мутикаре. В смисъл, чувал съм го, не знам какво точно прави. Аз мисля, че 100 пъти съм ви казал, че не гледам нищо друго, освен това, което... Мисля, че ще обогати стримани. Тоест, други стримари, ютубъри не гледам. За да нямаме влияние. Когато гледаш, ти всъщност почваш да копираш. Несъзнателно. Колкото и да не искаш, почваш да копираш. Загубваш собственото си, това, което би ти дошло отвътре, защото ще чуеш дадени реакции, ще чуеш дадени думи, начин на говорене и всичкото това. Харписа, орлиса. 3 часа, брат, искам най-най-важната част. Е, къде е коня Чочо без него, Соньо? Ари, моля да направи среща в фен среща в Плевен. Има време до фен среща. Това са змио жени, ако ме разбираш. Да. Трябват ли лисиците да живеят? Ми, сигурно. Нямам представа. Нека си живеят животните. Абе, ей, къде отиваш, бе? Що избяга от мене? Гералт? Ма ти отиваш ли там? Предполагам. Тука, що имам чувство, че ще събием и с тебе? Не с тебе, ами с тебе, ама с други животни. Абсолютно. Ехи. Хора, работа не е добре. Той са уния, дед ви говорех, дето излизат от това. Изглеждаше много страшно. Мутикаря е фейсбук страница с простоти. А нас питаш ли ни, като ни заразяваш с това бя? Абсолютно да. Бято, между другото, аз съм заразен, бято ми го зарази Ели. Аз съм заразен от нея с той бя, тъй че признавам се. Мари, мутикаря е фейсбук страница, която се подиграва на хората, които се излагат. Аха, ясно, ясно. Всичко е прав, Владка. А, всичко е прав, Владка и други. А, да, Зигидо, а не, това си беше моя първо. Ще се съдим. Да, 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 ето. Ели, ели, аз се признавам, наистина, бято е от Ели. Без значение на кое заразихте ме. Не, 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 не. Стики, кажи, кажи, че това си е нино, тя си има такова. За всяко бя плащате данък, да знаеш, Стики.
Ще пътуваме в лодка ли, бе? И аз какво трябва да правя в тази лодка? Ема аз не мога... Ах, човек. Аз сега за... Get in the boat. Ими аз влязох в лодката. Добре, ще изляза от лодката и пак ще вляза. На Бил Гейтс идеята ще направя. Да, айде, влязах сега. Ама в лодката съм, бе! Колко повече искаш да съм в лодката? Тука ли искаш да съм? Аааа, то аз имам къде да седна, бе. Ей, вижте колко романтично сега. Бя, колко трябва да платя сега? нищо, то ти... Ай да ни газам. Тая игра според мен е много по-изпипана от Асасина и тук, поне е светло тук, колкото... По-светло от колкото на фасато. Не, то е цял ден в момента, между другото е... почти вечер. Слушай сега, колко... Кажи ми бе, базик. Какво е бя? Ами бя, или обясни какво е бя. Бя превод в ефир. Миличко, умалително нещенце. Така ли? Значи аз грешно съм го употребявал. Аз мисля, бе, бя. Нали беше му сега, защо е бал? А плен май на нашите събове могат да се избират между бавкане и мялкане. Те се избират звука, който е. И така. Да, Sony наистина, играта не само, че тя е много по-мащабна от Асасина. Асасина е доста по-така. Има и в предвид, че играта е близо 70 гигабайта. Това е огромна игра. От ранга на GTA-ката, но всъщност картата на The Witcher е много по-голяма от GTA-ката. Много по-голяма. Много реалистична игра. Звуци, всичко. Даже се чуват дърветата как шумолят и скърцат. Да, музиката също. Тя имаше награда точно за музиката. Точно сега гледам на това. Ах, какъв звук. You know this valley's uninhabited except for us. It's got to be an illusion. What if it's not? Вече съм съразен. Трим беше сега. До кога ще стрима? Алфаво. До 1 часа. We'll investigate. Лека. О, краката, лекичка. Лекичка крака. Almost always. Fine. Ще търсим коя пищи ли, бе? Ти лут ли си? И дай да ходим. И какво? Къде отиваме тука? А, някакво детенце. Hey, little guy. It's all right, you're safe now. Вау. Това изчезна, бе. Fine. Consider yourself vindicated. Страх ме наистина. Важното е, че с нещо ми... Got the fog that's to take care of now. Нещенце. Какви сте ви, бе? Стига, бе! Успяхме!
Спяхме. Ама, между другото, аз съм си... Много съм с такова героя, много съм го апгрейднал, да се каже. И по принцип тия животни много трудно се бият. Не си мислете, че е така лесно. Той е малкият, какви плочки имаше. Наистина ли, Александър, аз не му гледах плочките, да ти кажа. Dandelion should sing about you instead. Lambert, the smart-ass witcher. Better that than naive. Smart-asses live longer. Changing subjects. Did I see right? Was that boy? Yeah, one of ours. Must have drowned during his trial. Foglets remembered his voice and appearance. Charming. Ей, трябва да си намеря бръснар, той трябва да го бръсна. Косата ви расте, братата ви расте. Кот може и всичко ви расте в тази игра. Може да се вземате мозъка му и зъбите му. А! Това е... Може да си мажете с това, има някой път. Такива и ни... Трябва ви обясня после и ни други неща, ама няма да е днеска. А от тия неща, които си ги вземате. Е, пичуе, виждате ли ме? Чувате ли ме? Що само мълчахте те? Кажете нещо бе, че ма е страх така. Ох. Аре бе. Косаната. Изведнъж. Заслужава да направя на болен да отида в Германия на обиден на ученици. Дължиш 345 усмивки и половин литър в тасава боза. А сега да ти видим. Казва Ели. Друга игра, моля. Скинарчо, няма да е друга играта. Къде отиваме, бе, ей, пич? В тая вода ли, бе? Няма да сменим играта. Защото ние наближаваме... Иха. Наближаваме края на стрима, няма ви държа много. Между другото, в връзка с почването на училище... Няма да има много късни стримове, освен сълта и неделя, но по-скоро сълта вечер. Чуваме те. Аз всичко взимам, бях напълна торбата и не ми даваше да тичам. Точно така не можете да тичате и в един момент не можеше да грабиш. А аз така съм се... Целия съм се натъпкал с мечове, с работи, само и само да таковам. И тази интересно умръзва, казва Скинари. Да, знам. Знам, ама за вечер такова е, но, Скинарчо. Еле, ако това си ти, да, това е амбора. Дали заслужава да така. Еми, то, еле, ти си го прочети това, което ти написа. Арт, maybe? Relax, I slipped. Къде се навряхме ние, бе? What? Something fell in my eye. Splinter, I think. Hope it wasn't from a broken mirror. That'd make you even nastier. Ha ha. А? Това май искаше по други пътища да минавам, ама аз... Place reeks of mold. What did you expect? Scent of violets? Ah, so soft and sweet, just sleep in there. Makes you want to make this moment. Тос къде бе, оди ми говори бе. Къв тоз бе! Стига. Щопа да не има късна стрима. Даре, може и в петъка, да, в петък и съдото вечер. Окей, Влади, благодаря ти, Скинарча. Лека, Влади, лека, ели, чаце, алфаво, лекичка, лекичка. 10 минути останаха. Аз съм на 17. Я бе не обиждай, казва Crazy Dog. Що, кой? Аз не обиждам, казвам да се чувствате виновни. Кво стана? Кой стървах?
я свирни и викни коня Чочо да се телепортира сигурно много километри. О, той ще се телепортира веднага. Аз не се чувствам виновен. Той е... Защо ми изгледаше на рапър в началото? Алфова лекичка, наистина. Той е как ще го бие, не знам. Много е голям. Ей, вече ме Владка оплаши. Бегай. Ох, не мога ли да скоча някъде? Трябва ми медитация да направя някъде. Ох, не на тебе, бе. Ей, че си изхъбих магията. Дай! Дай, влез! Не мога. О, той магиите не му действат. Да бик бос про, благодаря ти много. Малко! Да! Убий го! Ех, добре, че не го ударих. Я еш за пъти към лилото след малко, каза Стики. Да, всичките се лягаме, защото... Да, видимо всички сме изморени и ние сме така, особено този път, дето бяхме. Как се направи като куче? BG Gamer, тъй като това е много чест въпрос. Влезте в инфото под компютърната конфигурация, пише... С какво правим стрима и така нататък. Здрасти, Светли! Здрасти! Аз съм нов! Карцела или Карсела или нещо подобно. Здрасти! Много се радвам. Ами ти идваш малко накрая с нещата и не играем в момента типичната игра, която играем тук. Но като цяло може да видиш нашия YouTube канал. Всеки, който е дошъл, сега и за първи път не гледам. Чакай, къде отивам аз, бе? Леле, аз наистина съм за медитация. Всякакво се нарича медитация. Правите го примерно да спи. Почти 24 часа. Ако нещо идва да го убива, той ще го такова. В момента супер. Щом нищо не се е такова, ето. И кръвта ми е качена догоре. Това е един вид, той си ляга малко да поспи. Можеш и през деня да го направя. Кучо, сори, че не мога да гледам стрима, просто сестра ми вкара вирус и обвинява мента. Не знам кога да гледам, просто нямам комп. Криси 04, не се притесняй. Важното и че не е друга причината. Аре, защо не ми прочети коментара? Казах, че като му расте косата и брадата, ти каза, че всичко, което му расте, значи пиеш ги да му расте. Аз те видях, Рекарчо, ама не знаех как да ти таковам това. Здрасти, супер диджей, здрасти. Е, как извиждаш, здравей. Да, почти съм като нов, само 37,5 температура, супер, мерси. Абе, Вали, може ли да ти питам нещо, супер диджей? Да, извиняй, просто тук малко се замислях над играта. Кажи ми, моля, да. Конче? Ние можем ли двамата да яздим? Не можем ли, бе? Оф, айде, идвай. Идиш ли?
Идвай. Те са овци. Опа, видях го! Иха! Човека камък. Персела, благодаря ти за фаура, това какво е да пропускаш? Михаил Христов, Вари, имате много красива котка, сега ви видях инстаграма, благодаря ти, Александър, много се радвам, че я харесваш. Още ли те мъча, бе, ужас, поне се възстановяваш, да наскоро си напълно здрав, абсолютно супер диджей. Пожелавам ти и аз да оздравяваш по-бързо, защото първо идва училище, второ много са проточи твоето. И аз малко си помислих, че това не го каза нарочно. Петернатор Шот, благодаря ти. Е, мой човек. Станаха 4 минути. За който бе? Искам да питам за мишката, понеже знаеш спря да работи. Искам да ти питам, мога ли да изпратя при вас да видите. Да! Абсолютно супер диджей. Надявам се наистина да не е нещо да се е случило, ама пратия няма проблеми, естествено. Изпратия за наша сметка, там където е в работилницата. Ако действително нещо има, ще бъде изпратена. Това интересно, защото до сега абсолютно нямаме никакви забележки, ама винаги има първи път, деца вика. И какво трябва да правя тук вътре? Всъщност супер диджей, ако не знаеш точно там адреса какво беше, ако искаш налично ще си пишем. И пиши ми един шепот и аз в шепота ще ти пиша, ако не пазиш нещо от уварителница и това, няма проблеми. Просто изпрати така както беше, горе-долу с кутийката, да не е, нали, смисъл в някаква турбичка нещо да ни таковат. Еконта да не направят съвсем нещо. И към 1 часа ще свършвате стрима и ви казвам колко време остава. Да. Бре, каквото и нещо сега. Еми, значи това е отгоре, не отдолу. Поправите. Не е горе, долу е. Че аз нищо не виждам. Добре, кой ти пръжах ли да направиш шепота? Да, супер диджей. Лека много малко бях на стрима, сори. Карцела или Карцела, така и не разбрах как мога да ти ком, да ти казвам. I love creepers, благодаря ти много. Нито мога да го прескоча. Мистерия голяма. Какво мога да правя тук всъщност? Този камък става някакъв странен, ама. Надо ли от това? Оу, чакай, аз имах едно загръмване ли, за какво беше то? Не бе, тото и защит, бе. И това не е. Да! Их, кучо! Вижте, кучо, как се сети. Ко? Мале, че са ужасни тия. Карцелакс. Съм не Карцела. Карцелакс. Значи първата Х
Първото хикс не се чете. Окей. Сори, сори. Конкурсът свърши ли, говоря за до... Да, свърши и... И Леди Даймонд е победителката, ние го обявихме между другото, да. We walk it enough, окей. Тия може би трябваше да им махнем камъните им, че тия самите можеха. Опитай да удариш, браво! Да, Александър. Ами имаше конкурс, имаше конкурс за най-много хванати котки в играта. Атака! Тия преди съм си мечтал да ги убивам, в смисъл толкова са били силни. Къде продължаваме ли бе? Ай бари, тази игра ли почна мистериите, гръмна ми главата само с GTA, ако почнеш с тази игра направо ще припадна. Да, да. Че се сложа тук огъня. И тук има много мистерии, как? Четито разчисти един квадратен метър за наградите. Ица, ица, ица. Спами ви инстаграма от Лайко е най-яката котка Александър. Много ти благодарим, че си е харесал. Ами супер диджей, аз да те питам ти в GTA-ката влизаш ли да играеш още или нещо, защото не те виждам, не се срещаме там. Или нещо нямаш възможност, може би. Гералт, who do you take me for? Let me think. A sourpuss? Fair enough. But save the rest of your compliments for later. Let's get to work. Remember how this circle works? Been a while since I activated my medallion here. It's fine, old man. No need to make excuses. Да, котката ни е доста красива. Тя направо си позира като за списание. How did it go? Water, then earth, then air? Чайте, тука да светнем тия, да видим. Куда? Я да видим какво ще правим. Иц, иц, иц. Alright, phylactery's in place. Някакъв ритуал направихме. The container will absorb the power of the elements while we catch a breather. Або... Unbondments и сферяса. Какво е супер диджей? Кой е абонамент и сферяса? Плюса към това ли? Плюса към Sony ли? Все едно гледам като кино. Жожетън абсолютно. С тези сцени, мисля да приключим, смисъл такъв, нека те като се наговорят така. И ще таковаме. Ще потели, окей, супер диджей, тя ще го видим. Няма проблеми, не се притеснявай за това. Just a shame I had no choice. It was our destiny. Destiny. Let me tell you about destiny. Лизда, Лизда. За кое бе? Соня? Knock a few back, then beat me mom bloody. We prayed for his death every night. Един и четири. Да, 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 точно, точно за това казвам. Тези сцени. Ей тук да се наговорят малко. А те доста се обичат да се говорят. Скипвам от време на време. Didn't know, sorry. Айди, айди. Извини му се, айди. I'm sorry. Next time you wonder what. All right.
Right, let's get back. After you, sir. Не, аз не се притеснявам, просто ми липсва мишката, много удобна. Супер диджей, ще бъде изпратена за наша сметка, ти ще изпратиш за наша сметка. После ще я пратим за наша сметка, няма да ти струва нищо. Ако не може да бъде ремонтиран в рамките на един ден, но още в рамките на същия ден ще бъде изпратена чисто нова към теб. И така. Това още малко свършва стрима, утре ще имам преглед за краката. И пак нямаше ти, ба, еми, Милинче, какво да направим сега? Тук нещо трябва да търсим. Да, ето някакви конски следи. Еми няма да ги търсим, оставяме тука. Ясно какво ще търсим. Конски следи. Има един табанар от нашата компания, вика или си тъп, или си да. I'm back. Как сме, Ярославчо? Ярославчо, можеш ли да познаеш от първия път какво се случва в момента? Ние имаме една котка, която е много готина и мека преди години. И мека. При години роди 4 котета точно пред мен. Две от тях ги отдавиха котовците зе. Роди още 5, не знам какво правим ти. Още са погледали. Хайде, лека и до утре. Crazy Dog, благодаря ти много сърчесата. Лекичка, супер диджей. Ще ти пишем. И ще се оговорим допълнително. Ярославчо, търсиме кон, това правиме. Да, и си казваме лека нощ. Ярославчо, какво да направим? Някакъв път се разминаваме. Милинче, лека и на тебе. Истински, аз, както и повечето хора, са изморенички, затова няма да продължаваме много. Много е късно, като цяло наближава утре, повечето ще ходят да се взимат учебници. Или нямам търпение, казва Сашо. Вроконе, благодаря ти много. Лека на всички, благодарим ти много. Благодарим ти много, Сенсо. Обичаме те. Защо е, Вари? Пак ли толкова странно? Ярославчо, ми, да, защото утре не си ли да ходиш, няма ли да ходиш да взимаш учебниците? Лека родителите на Сенчо, благодаря ти, Жоржо Етан. Здрасти, Вроконе, здрасти и лека ти пожелавам, защото ние приключваме стрима за днес. Малко късничко и сме уморени всички. Благодарим ти много, че... Стики, лека и на тебе, благодаря ти много сърчесата, които пращаш към Сенсо. Разгледай нашия YouTube, разгледай нашия сайт kotiproject.bg. I love Creeper, не ми така е, пича, ама трябва. Lady Diamond, лекичка и на тебе, Скинарчо, лека, Рекард, аз преди да се завърша, си ги взех. Лека, Ярославчо, не, Вари, трябва да си купувам те. Са ми казали с кои да купя, утре няма да излезна от стрима, цял ден ще зяпам. Александър, благодаря ти на тебе за сърцата към Сенс. Ярославчо, много сърца и за тебе. Лекичка. Лека, Александър, на тебе. Емплоера. Лека, пич. Благодаря ви много. Ще се видим утре в 8 и 5 и 10 някъде. До утре, пичове. Хубав ден ви желая утре и лека вечер сега. Чао, чао, чао.